Здравейте! За моя видеодебют избрах да ви покажа как според мен по най-лесен начин могат да се нарежат заготовки за този тип коилинг цветенца. Обикновено изглежда, че е много пипкава работа и много трудно става, но сега ще видите, че това съвсем не е така. Освен лентичката, която искаме да нарежем, ни е необходима една коилинг лентичка или просто една тясна лентичка, толкова широка, колкото ще бъде тази непрорязана част на заготовката ни. Обикновена ножичка. Правим следното. С палец и показалец хващаме изравнения край на двете лентички. Останалите пръсти подпират под ножичката, за да има някаква опора. И започваме да режем. Като стигнем лентичката, ножичката среща по-голямо съпротивление и спира рязането. И така, в зависимост от това колко подаваме, ресничките стават или много фини, или по-широкички, в зависимост от нашето желание. Виждате, много е лесно. Като подаваме по-малко, могат да се постигнат и доста по-фини реснички. Добре е да оставите малко по-дълга лентичка, защото в края трудно се изрязва. Това е само колкото да покажа. Както виждате, тук имаме вече една много приятна линийка, която отделя ненарязаната от нарязаната част. Ето ги ситните реснички, които станаха много финички, да, и по-широките. Това е готово за този тип цветенца. За този тип процедурата е същата, като разликата е, че имаме двойна лентичка, широката, която ще изрязваме. Отново по същата процедура изрязваме. Този път ще режа под ъгъл, защото този тип цветенца са. Виждате колко лесно и бързо и сравнително равномерно се получава. Така бързам, за да не ме изненада времето. Ето. Това беше моя първи видеоурок. Надявам се да съм била полезна на някого. Довиждане, до скоро. Чао!